Здравейте, хора! Тази вечер реших да направя едно образователно подкастче. Какво представлява истинската любов? Защо съм решил да го направя това подкастче? Наблюдавал съм грешки между момчета и момичета, между мъже и жени даже. И ще ви обясня какви грешки съм наблюдавал аз от мое лично наблюдение. Първо, много мъже и жени и момичета и момчета не правят разлика между любов и увлечение. И ще ви дам пример. Среща се едно момче и едно момиче, харесва се визуално и решават, че да създадат семейство. Те си мислят, че се обичат помежду си. И живеят една-две години и след една-две години се развеждат. Аз съм го наблюдавал масово. Защо става така? Защото това нещо между момчето и момичето, това не е било любов, а е било увлечение. Първо, мъжете и жените, и момчета и момичета не правят разлика между любов и увлечение. Другата грешка, която хората правят, е, че ако питам всеки втори мъж как да спечели една жена, той ще ми каже, че трябва да й купил нещо, трябва да бъде богат и всякакви такива шуротии. Аз обаче веднага ще направя едно как да го кажа, не е така, както хората си мислят. Веднага ще кажа, че не е така, че не са прави тези хора, които си мислят, че едва ли не трябва да си купува жени. Защото какво е истинската любов? Истинската любов между момчето и момичето и между мъжа и жената е, че мъжът трябва да дава, не да дава материално, а да дава обич. И жената и тя трябва да дава обич, без мъжа и без жената да искат нещо в замяна. Както една майка дава любов на бебето си, без да иска нищо в замяна от бебето си, така трябва да има една хубава истинска любов между момче и момиче и между мъж и жена. Дава се обич, без да си иска нищо в замяна. Това е правилото, което доказва, че това е любов. Виждал съм и такива случаи. Истинска любов съм виждал между хората, но това е много рядко. Повечето хора не знаят точно какво да правят в реалния живот и какво представлява истинска любов. Точно за това аз реших да обясня тази тема. Също ще добавя, че когато една жена и един мъж се женат и застанат пред олтара и пред Господ, Попа какво ги пита? В здраве и в болести, и в бедност и в богатство ще бъдете ли заедно, докато смъртта ви развели? Тук Попа ги пита важни работи. Здраве и болест, бедност и богатство. И ако мъжът и жената са заедно в здраве и болест, и в бедност и богатство, значи наистина се обичат. Никъде и Попа не пита, ще купиш ли кола на жената, ще купиш ли апартамент. Някъде да се срещне такова нещо Попа да пита. И истинската любов, хора, е да се дава обич, без да се иска нищо в замяна. Това е истинската любов.